Ето и следващата дестинация, само на час и половина от София. Мястото, което ще ви покажем днес, е и първата спирка в град Луковит. Екопътеката в Геопарк Искър Панега е изградена изцяло по коритото на реката, като в началото на маршрута може да видите информационна табела с карта на целият район. Пътеката достига само до средата на маршрута, откъдето за да продължите единственият вариант е по вода, с лодка до къщичките на Златен парк. В края на пешеходният маршрут има местенце, откъдето може да си вземете нещо за хапване или за пиене. Другият вариант е, ако не искате да се качвате в лодка, да се върнете до началната точка на маршрута, откъдето с кола може да достигнете отново до Златен парк. Достъпът до екопътеката е безплатен, като ще се качим отделно видео, в което ще може да видите цените за лодките. В част 2 ще може да видите и градината на Златен парк. Последвайте ни за още подобни видеа.